Така, и ето ни вече в студиото на Европа Сутрин с синоптика Петър Янков от ТВ-МЕТ. Добро утро, господин Янков. Добро утро на вас и на всички зрители на телевизия Европа. На всичките ни зрители, да не забравим пак и слушателите ни на 105.6, защото и те много се вълнуват от времето, както вие казахте, много актуална тема напоследък. Давайте сега, каква информация имате за нас към този момент? Лятото е сезон, в който много наши сънародници пътуват, планират отпуски, извършват и строителни ремонтни работи. Да. Монтажни така ремонти, че времето е много актуално. Валежите свършват, това е добрата новина. Динамичното време с интензивните привалявания идва в своя край и започва едно по-стабилно време с повече слънце и по-високи температури. От виждаме петък, под тези думи, виждаме подписа на Петър Янков. Да. От добре, петък започва този период. Той ще обхване и почивните дни. Като в петък за всички, които ще бъдат по нашето Черноморие сутринта, ще има краткотрайни мъгли и намалени видимости, но те бързо ще се подобрят и след обед ще бъде слънчево, така че тези мъгли и ниски облаци не трябва да плашат всички, които ще бъдат на нашето Черноморие по плажа и ще могат да провеждат плажни процедури. Дайте обаче да почнем поред сега. Днес, утре, в други ден, да си му кажем както си му е реда. Днеска ще бъде поредния ден с по-интензивни валежи, като в Северозападна България има условия и за слаби градушки. По-интензивни ще бъдат валежите в планинските райони, Западна Стара планина и Рило-Родопския масив. Също така през нощта и в Добруджа тези извалявания ще бъдат от порядъка на 10 до 20 литра на квадратен метър на отделни места за денонощието. Но тези валежи като количество не плащат душите наши. 20 литра не са нищо. Не са, ама виждаме пак по картите разни жълти означения, да не ни стряскат чак толкова. Не трябва да се стряскат всички, които гледат тези карти. Това е един предупредителен код. Трябва да се има предвид за всички пътуващи, че тези валежни зони рязко влошават видимостта по пътищата. Има такива условия. Също така и интензивното изваляване ще бъде на отделни места за съвсем кратко. Сряда се очакват валежи в западната половина от страната. По Черноморието ще бъде с разкъсана облачност до слънчево, но в четвъртък и в петък и по Черноморието в четвъртък специално се очакват привалявания, като в петък вече валежите ще бъдат главно в планинските райони, а ниските облаци, за които говорихме в петък сутринта, бързо ще се разсеят по нашото Черноморие. Ще изтърпим и тази седмица, както се казва, и след което? След което почивните дни температури от 30 до 35 градуса, топло време, горещо в традиционно най-топлите места, крайните южни райони, Петрич, Сандански, хубава температура Кърджали. На водата по морето? Да, хубава температура, 26 градуса, 25-26 градуса, вълнението ще бъде слабо и времето благоприятно, както за прекарване по нашето Черноморие, така и за всички, които са решили да поемат по високопланинските пътеки по нашите красиви планини. Като цяло август ще бъде за това. Сигурно ще има все пак тук там и превалявания. Ами този продължителен сух период ще завърши някъде около 10 август. Между 10 и 13 август се очаква едно краткотрайно влошаване на времето и някъде от 14 август до 20 август отново се очакват високи температури и време с много слънце и така, летни жеги. От 20 времето ще бъде по-динамично, някъде до между 20 и 27 август ще бъде по-динамично, като валежите ще обхващат и източна България. Така че това са последните дългосрочни прогнози за
повече слънце през първата половина на август. А за градушките ще забравим ли през август или? Ами този период, който коментираме, е доста продължителен. Градушките и градоносните облаци се определят в краткосрочни прогнози. Така че се ограничаваме до тази седмица. Бих предпочел да се ограничим. Никога не е трудно да се изложиш, но в дългосрочен план това са прогнозите и градушките ще ги оставим за 3-дневните, 5-дневните прогнози. Добре, при по-следващите ни срещи с вас и с колегите, сега аз като се замисля, в тези отминаващи дъждовни дни, като че ли най-доволни ще останат онези, които имат някакъв си бизнес с гъбите, нали? Валежите след тази седмица забравяме за тях. Ами, сигурно ще имат успехи, но любителите, които практикуват събиране на гъби, трябва да внимават в гората. Аз съм от родопите и събирам гъби, но лекарите, моята сестра ми е забранила, тъй като има много чакали, много хищници, хвърлят отрови и дори една ядлива гъба да израсне и да е ядлива. Да, на такова място, близо до разпространение отрови, тя става отровна. Така че има много случаи на отравяния и не трябва да се събират гъби в тези случаи от гората, нали? Ето сега нещо много интересно, любопитно, което ни казвате и като предупреждение да имат предвид хората. Значи трябва много добре да се познава района, местността да се знае, защото пък, щом казвате, че и чекали има, то и друга опасност дебне. Трябва да се избягва и трябва да се внимава в планината. Специално в нашия край има дори и две мечки. Така че много животни има, трябва да се внимава и да се посещават планините информирани и да са информирани специално роднините на запалените туристи по нашите планини. Така е, особено пък в тези райони. Това е сега колегите, те разбира се са големи шегубийци и сега много искат да ви задам и следващия въпрос. Да. Понеже вие сте така човек, синоптик със страхотно чувство за хумор, интересуват се дали тези две мечки са от танцуващите. Сега може да сте ги виждали някъде и да знаете, обаче можете да ми кажете и това. Аз съм имал така една много интересна среща с малка мечка в Пирин, като студент. Тръгваме рано сутринта да изкачваме връх Вихрин и сме си взели по една ябълка, колкото да се освежим на върха, да, и слизаме. Обратно. Трябваше да минем през казаните и от северната стена да изкачим точно върха, точно като преминем през казаните и в страни остане кончето. И тази мечка явно сутринта отиват на водопой, излезе. Тя беше малка. Хвърлихме ябълките за примамка и бързо се прибрахме към хижата, към Бандерица. Така че това беше единствената ми среща с такова животно. Поизплашихме се малко, но се личеше, че мечката е малка. Тези мечки в родопите се хранят и изкуствено имат си хранилки, опасни, така да. Че те не са опасни, но предизвикват едни така запомнящи се неприятни чувства. След време те стават приятни, както случките с войниклъка. И за, нали? И за разказите, да. Ето сега пък на мен ми хрумва, че съвсем спокойно може да седнете по време на почивки и отпуски и разбрах, че те ще са за вас септември, защото вие не казахте, че септември ще е много хубав от към времето, месец също за почивка, така че през септември спокойно може да седнете, да загърбите малко времето и да напишете
премеждията на един синоптик, примерно. В една книжка. Ние ще ви поканим специално да ни разкажете пак. Ами ако видите в дъждовен ден усмихнат човек, който да се радва на дъжда, той или е влюбен, или е синоптик, на който му се е сбъднала прогнозата. На който му се е сбъднала. Ето сега ние направихме едно лирично отклонение и пак се върнахме към времето. Имате ли си вие пък лично някакво обяснение за сериозните проблеми, които изпитват нашите съседи сега в Гърция? Виждате, там беше един период на наводнения, после пожари, после сега пак наводнения, въпреки че се търсят, нали, там някакви сега отговори на въпроса дали пък не са и умишлени, но в крайна сметка нещо около всички случаи, това зависи и за територията на нашата страна. Така е. При по-продължителни засушавания субективният фактор е от съществено значение. Човешката дейност. Хвърлени шишета, които предизвикват пречупване на слънчевите лъчи и запалване на сухи треви, по полетата, по поляни, в горите, което е много често. Ето вие сега подхващате една тема, аз използвам възможността веднага да кажа на нашите зрители и слушатели, че утре точно ще имаме експерт пожарна и аварийна безопасност, който ще ни каже абсолютно в детайли за това. В такива сухи периоди може би надделява това нехайно отношение на човешкия фактор. Хвърлен фас от цигара от кола близо до пътя може да предизвиква запалване при тези продължителни сухи периоди. Mm-hmm. А нашата съседка Гърция е така с по-добри условия за такива сухи периоди. Лятото е по-влажно обикновено в Сърбия, Македония, там повече извалявания има. Ние сме някакво средно положение, но трябва да се има предвид и по-продължителни сухи периоди трябва да заострят нашето внимание, да бъдем по-внимателни и предпазливи по отношение на предизвикване на такива пожари. Такива пожари. Виждаме сега пък и в Северна Калифорния, там също бушуват страхотни пожари, дори и се заговори, че ще ли да променят климата в района. И от тази гледна точка, вие виждате ли всичко това, което става около нас, пък и малко по-далече, нещо така смущаващо в природата? Няма нищо смущаващо, просто на ширините на Балканите неблагоприятните метеорологични явления се засилват с периоди на рязки такива засушавания и също така периоди на бързо влошаване на времето с проливни валежи. Вие виждате как в Гърция следващите дни веднага се стигне и до наводнения от проливните валежи. Това е особеното. Другото е, че ние вече много бързо се информираме за такива явления и новината бързо достига до нас. Така че почти няма промяна в климата и в периодиката на тези явления, но и при нас информационно по-бързо достигат новините, което е хубаво и това не означава, че не трябва да работиме, трябва да се развиват точно такива дейности по опазване на околната среда. Нищо апокалиптично не виждате, да разбирам. С някакви такива пионерски дейности, доброволни отряди, гражданска защита, трябва да се включва по-активно и по този начин населението активно да участва в опазването на природата. Да, приучаването и на по-младите. Добре, благодаря ви, че ни гостувахте и за тази полезна информация. Ето, синоптикът Петър Янков от ТВМЕД, с който си говорихме за времето, за чекалите, за мечките, все любопитни, интересни неща. Да, и през гъбите минахме. Още веднъж ви благодаря и да ви пожелаем и на вас хубаво лято и благодаря. Почивка, когато дойде време и за нея. А ние с вас ще се видим след малко в новините и Европа сутрин ще продължи след това.